Здравейте хора, аз съм Здравко БГ и това е клип на Garry's Mod, първият. И да се надявам, че няма да е последен. Точно сега ли трябваше, бе? Не го гледайте той. Правим си някаква кола. И сега търсим едни балончета. Не балони, бе. Хубава работа е тук. С кои са ми 9 и 3? Летяща кола. Да, фак, къде отиде това, бе? Хора, чекайте малко, че не си знам контрол. Да, фак. Чекай да отиде. Ти кола, добре ли си? Да, фак. Къде, бе? Както виждате, много работи. Малко трудно се завива обаче. Чакай да отидем до нея. Да се качим. Чакай, спри, бе, кола. Но това не спира. Ще спре. Ще спреш ли? What the... Как се завива сега обаче? Опа. Хора, научих ви как се прави тази кола, тъй че надявам се ви е харесало видеото. Чао, чао от мене.